Може да бъде сложно за днешния човек да си представи, че живота на планетата е бил различен в миналото, отколкото е в момента. Разбира се, може да се престорим на средновековен рицар или на викинг, благодарение на историческите филми, телевизионните предавания и дори учебниците. Но какво е било, когато е нямало хора по Земята или предците на хората живели толкова далеч в миналото, че дори никой не знае за тях? Тъй като все още учените не са изобретили машина на времето, в това видео ще ви светна за това как всичко е започнало. Като начало, да се върнем назад в миналото. 4,6 милиарда години назад. Планетата ни все още не е съществувала. Има само едно ново създадено протослънце и пръстен от газ и прах. Една наистина изключително красива гледка. Ние обаче се интересуваме от нещо малко по-различно. Малко по-напред във времето, 4 милиарда 540 милиона години, когато се образувала нашата планета. Тогава, разбира се, била много далеч от това да бъде обитавана. Условията тогава са били наистина адски. Вместо обикновените пейзажи е имало океани от разтопена скала, както и радиоактивни елементи навсякъде. Температурата на повърхността е била около 4700 градуса по Целзий. Вместо въздух е имало въглероден диоксид, азот, серни и водни пари, а вместо твърда земя – океани от магма. Като допълнение към това, огромни астероиди постоянно бомбандират повърхността. Всичко това изглежда по-скоро като края на света, отколкото на неговото начало. След няколко милиона години в резултат на сблъсък с млада планета, наречена Тея, се образува и нашата Луна, а един ден тогава е продължавал около 6 часа. Преди между 4 милиарда и 100 милиона години и 3 милиарда и 800 милиона години се случва най-голямото бомбандиране на астероиди. Учени смятат, че по това време дори е имало вече заформени океани на Земята, въпреки високите температури. Аз лично обаче съм скептичен, но можем ли да спорим с учените? Именно астероидите са причината да има вода на Земята. Според една теория, астероидите са пренасяли малки количества влага с тях, в която се смята, че е имало и живот. Така след милион години, половината от водата в Световния океан е била донесена на Земята от космоса. Когато бомбандирането спира, някъде преди 3 милиарда и 800 милиона години, температурата на Земята започва леко да спада. Сегашните форми на живот не биха могли да оцелят на повърхността, въпреки това. Просто защото няма кислород в атмосферата, както и озонов слой, който да блокира ултравиолетовата радиация. Въпреки това са намерени фосили на около 3,5 милиарда години, което значи, че живота на Земята е възможно да е възникнал по-рано, отколкото се смятало досега. От преди 3 милиарда и 200 милиона години до 2 милиарда и 800 милиона години, цялата повърхност на Земята е била покрита от плитък океан, температурата на който е била между 55 и 88 градуса по Целзий, като микроорганизмите вече са обитавали тези горещи води. Земята е била оселена от вулканични острови, които бавно са растяли с времето. Представете си само колко горещо и задушно е било. Дните започнали да се удължават и преди около 2,8 милиарда години първият суперконтинент Кенерланд се е заформил. Нека превъртим малко напред. Преди около 1,5 милиарда години земните дни продължавали около 16 часа. Сложните форми на живот все още не съществували, но литосферните плочи продължавали да се движат. И след още 400 милиона години се заформил още един суперконтинент – Родиния. И малко след това – Пангея. Преди около 650 милиона години, според известна теория, планетата ни е била снежна топка. Буквално наричали тази теория снежната топка. Учени смятали, че всичко в този период е било покрито със лед. И дори екватора е бил студен, колкото сегашната Антарктика. Страшно е да се мислим какви са били температурите на полюсите по това време. Но дори и под дебел слой лед, планетата ни поддържа сравнително висока температура. Никоя ледникова епоха не може да унищожи вулканите, а въглеродният диоксид от тяхното избухване се акумулира в атмосферата, което постепенно разтопило глечерите. Това топене на своя ръка освободило голямо количество кислород, което пък изцяло променило планетата. Преди около 541 милиона години се случва Камбрийският взрив. Температурите се вдигат до 30 градуса по Целзий. Рекордно високите нива на кислород по това време кара микроорганизмите да изплуват, а биологичната диверсификация е толкова впечатляваща, че някои създания дори развиват екзоскелет да се предпазят от това да бъдат изядени от други. Учените смятат, че почти всички видове животни се появяват точно в този период. Преди 450 милиона години
растенията и членистоногите започват активно да завладяват сушата. Преди 419 милиона години се появяват и първите насекоми. Преди 300 милиона години по-голяма част от планетата е била заета от блата, но блатата тогава не са били като тези от сега. Някои растения са стигали до 30 метра височина и огромни насекоми са хвърчели навсякъде. И всичко това благодарение на високата концентрация на кислород. Преди 252 милиона години Пермско-Триаското изчезване се случва, унищожавайки 96% от морските видове и 73% от сухоземните гръбначни видове. Като най-вероятна причина за това се посочват вулканичните избухвания, които изпълват въздуха с толкова много пепел, че блокират буквално слънчевата светлина. Като допълнение, лава е вървяла навсякъде. Всичко би загинало в подобна околна среда. Динозаврите пристигат, за да заменят унищожените видове, но не само динозаврите разделили планетата помежду си. Континентите също се местили. Преди 175 милиона години Пангея започва да се разпада, Атлантическият и другите океани започват да се появяват и света започва да оформя формата, която познаваме днес. В този момент вече можело да се видят и първите борови дървета, различни видове насекоми, сред които и пчелите. Преди 50 милиона години бозайниците завладяват планетата, без динозаврите започнали да се размножават и еволюират из цялата планета. Междувременно дължината на деня станала почти 24 часа, а температурата се закрепила около стабилните 24 градуса. Преди между 8 до 4 милиона години, според учените, важно разцепване се появило. Предците на модерните маймуни започнали да се разделят от нашите предци, всеки от които започнали да вървят по техния еволюционен път. Преди около 4 милиона години климата на планетата ни се променя за пореден път. Разбира се, това не се случва веднага. Но това е причината за това гъстата гора да се превърне в савана. Според една теория, това кара предците ни да слязат от дърветата, да се изправят и да започнат да търсят храна. Разбира се, те не са били единствените, които се борили за оцеляване. Много са се опитали да се адаптират към промените, в края обаче само хората успели до степен, в която да изобретяват инструменти, колелото и редица други сечива. Преди около 1,4 милиона години, Homo erectus започва да колонизира Евразия. Преди 790 000 години те вече са знаели как да използват огъня. Колко е била точно популацията на Земята по това време е трудно да се каже. Преди около 300 000 години Homo sapiens се появява, известен като разумния човек. Появяват се и започват да се размножават по цялата Земя толкова активно, че това продължава и до ден днешен. Преди 130 000 години броят на предците ни наброявал между 100 000 и 300 000. Когато допреди 40 000 години експанзията на разумния човек достига почти цялата планета. Днес световната популация надвишава 7,8 милиарда и продължава да расте. Планетата ни се променя, а заедно с нея се променят и хората. Та кой знае какво ни очаква за в бъдеще? Ако видеото ви е харесало, дайте му един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате, за да бъдете светнати по още много други теми.